Ти пак си милостив и жалостив и дълготърпелив, Татко. Благославям тази вечер моите брати и сестри. Благославям моите родни, Господи. Благославям моето семейство, Господи мой, защото ние сме едно семейство и ние носим Божиите името, Тате. Ние носим Божиите име, Господи мой, сестри. Ти казваш в Словото Божие, бъдете образ и подобни на мен. Като влезете в тъмнината, вие светете, защото сте свети. Господи, благословен е Твоето велико достояние на Царя. Благославям всеки един брат и всяка една сестра. Господи, издигам сега брат ми, пастора ми, Господи, пред Твоите велики достояние. Нека, Господи, тази вечер да му дадеш думи на благословение, Господи, за нас. Нека тази вечер да му дадеш добра храна, да на нахрани, Господи, да на напои, Господи, и ние да слезем от Тебе, от тук, Господи, не както сме идвали, а да вземаме Твоето Слово и пълни и свободени да се отидем, Господи. Амин. Защото очакваме от Тебе, Господи, и сме идвали на тук с очакване, Господи, защото не с мляко, а с дебела храна да се яде, да ям, Господи, да се храни. Молят се, Божи. Jesus life. Shei silore kalabara lendi. Fronda kalamande silore kalabara lendi. Ora kalamande silore kalabara lendi. Klonda kalamande la silore kalabara lendi. Jesus life shendi clay. Glory shela silore kalabara lendi. Gloria shela silore kalabara. Ти си добрия пастор, Господи. Екве им суюм сумара. Tutulacak dalım sınıra. Sensin benim anam. Babam her şey bırak. Affet bizi, bağışla bizi. Kalbimden kapatma bizi Rab. Bereketle kırmışlar bizi. Bereketle slovunu akşama. Gönder kutsal ruhunu aramıza Rab. Büyüsün senin kızların ve çocukların, evlatların Rab. Нека тази църква да е жива църква, Господи. Нека тази църква да е примерна църква, Господи. Молят се, Татко Небесен. Нека да не са умрели гости, Господи, а да са живи гости, Господи. Защото ние възкръснахме от мъртвите, Господи, с Тебе заедно, Господи. Благодаря Ти, Татко. В името на Отца и на Святия Дух благославям Словото и пастора ни, Господи. Нека от устата му, Господи, да излезе огнени думи, Господи. Огнени думи, Господи. Защото Ти си огън. Защото Ти си огън, Господи. Благодаря Ти, Татко. Амин. Алелуя. Слава на Господа.